Здравейте! Сега ще ви покажа как можете, когато имате две тела от ламарина, пресичащи едното влиза в другото, да изрежете едното от другото и да получите тяло, подобно на това с тази форма. По какъв начин точно може да получите това тяло, то да се разгъне правилно. За целта в момента виждате една сглобена единица от две тела, един пресечен конус и един цилиндър. Сега ще изрежа цилиндъра от пресечения конус. За тази цел ще дам Edit. С команда Copy Object ще копирам геометрията на цилиндъра в конуса, избирам Body, избирам Surface, посочвам цилиндъра и давам Apply. По този начин тази геометрия се копира във вид на Surface, след което с команда Split и с Split Face аз ще изрежа от вътрешното лице на пресечения конус геометрията на цилиндъра. Избирам първо цилиндъра, избирам вътрешното лице на пресечения конус, давам Apply. В момента, както виждате, вътрешното лице се раздели на две части. След което с команда Tcon Offset аз ще премахна тази горна част. Избирам Face и да са активни бутоните. Посочвам я. След което избирам от лист параметър, избирам Thickness, за да премахна дебелина колкото е дебела ламарината. Избирам Cut и избирам посока навънка, за да се премахне, след което потвърждавам. По този начин аз премахнах тази част. Сега на това тяло, както ще видите, не е проблем да се разгъне. А и тялото, с което го изрязахме, е изрязано изцяло правилно от листа ламарина. По този начин с команда Copy Object аз копирах геометрия от съседен обект, с Split разделих лице и с Tcon Offset аз изрязах разделеното лице и отнех материал от едно тяло с пресичащото го друго тяло.